От кога не пушиш? Вече месец. Браво. А какви си тия хапчета? Ама смисъл, Табекс. ти си искаш да си пееш цигарица, затова си го направя. Табекс. Да. Стенли, благодаря ти, бе, Стенли. Добре, вече навлизащите. В смисъл трябва човек да има много силна воля. Ако нямаш, дори каквото и да правиш, Аз няма как. никога не съм искала да ги спирам, нямам волята и не искам. Така че смисъл, да, има такива хора, където като тебе е така, си спират Левски здраве и ги спират, нали, защото имат воля. Ама на мен си ми харесват. Самурай, благодаря ти за розичките. Добре, Коци, оставям те лека и спокойно засичаме с всичко хубаво. Самурайче, добра вечер. Да, доста хора включих тази вечер. Това ме очуди. Някои не се включват, други се включват, но то такова ще. Така, явно тук имаме заети. Ще видим, дето няма заети. И да. Ще кара севда. Следваше някой друг. Най-вероятно няма да е. Кара севда.